Основната прилика между България и Беларус се среща по край пътя. Там, в Храсти, где-то дърнат специалисти по автомобилно доение. Спри до мен, спри до мен, спри до мен. Всеки ден с нещо си зает, бързаш няма време. Минаваш през мен, като вятър. Дали аз закъснях или Няма връщане назад, от пътя поел съм, не мога да спрям. Съжалявам, ако можеш забрави, ако можеш ми прости. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. За мен отдавна хората говорят, че вечно съм безпукната пара.